Средната брутна месечна заплата в област Стара Загора за октомври миналата година е 1114 лева, за ноември 1104 и за декември 1179 лева, отчитат от Статистическо бюро Югоизток. През четвъртото тримесечие на 2018 година средната месечна работна заплата в област Стара Загора е 1132 лева и се увеличава спрямо третото тримесечие на миналата година с 3,3%, сочат данните на статистиката. Икономическите дейности, в които е регистрирано най-голямо увеличение, са образование с близо 16% и търговия, ремонт на автомобили и мотоциклети с 6,8%. Най-голямо намаление на средната работна заплата е регистрирано в дейност селско, горско и рибно стопанство. Спрямо същия период на предходната година, през четвъртото тримесечие на 2018, средната месечна работна заплата в областта нараства с 6,8%. По предварителни данни на Националния статистически институт, наетите лица по трудово и служебно правоотношение в областта към края на декември 2018 намалява с 0,4% спрямо края на 2018 година, като достигат 104,3 хиляди. Спрямо края на третото тримесечие на 2018 година най-голямо намаление на наетите лица по трудово и служебно правоотношение е регистрирано в икономическите дейности селско, горско и рибно стопанство, а най-голямо увеличение на наетите лица се наблюдава в дейност операции с недвижими имоти. В структурата на наетите лица по икономически дейности най-голям е относителният дял на наетите по трудово и служебно правоотношение в дейностите преработвателна промишленост и търговия, съответно с близо 33,5 и 12,5%.